Здравейте, уважаеми зрители, на вас, слушатели на Радио Европа, новините сега. Няма вечни приятели, има вечни интереси. Тази най-известна фраза на британския министър-председател Уинстън Чърчил можем да си я зададем по друг начин и днес. С Брекзит, изоставяйки своите приятели, постигнали Великобритания своите интереси. Това е едната тема днес, а другата е също европейска. Постепенно оттегляне на Ангела Меркел от голямата европейска политическа сцена в момент, когато предстоят много важни европейски избори през май 2019 година. В студиото за коментар и анализ по тези две теми поканих основателят и президент на Института за публична политика, господин Здравко Попов. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Господин Попов, преди да започнем нашия разговор, предлагам да чуят и нашите зрители позицията на британският министър-председател Тереза Мей, която тя вчера даде, след като станаха известни и някои оставки в нейният кабинет, за които ще говорим след малко. Смятам, че хората ще видят, че каквото правим с правителството е да изпълняваме тяхната воля. Това, което те пожелаха със своя вот за излизане от Европейския съюз. Правим всичко в името на националния интерес на Обединеното кралство. Имаше много критики към подхода на правителството в преговорите с Европейския съюз. Хората посочваха какво не им харесва, но никой не предложи алтернатива на моя план за Брекзит, която да гарантира, че няма да има твърда граница между Северна Ирландия и Ирландия. И аз споделям някои опасения относно гаранциите за режима по границата, но безспорен факт е, че Европейският съюз нямаше да се съгласи на сделка, ако не беше бекстопът като политика на застраховка за границата в текста на окончателното проекто споразумение. Аз свърших по най-добрия начин своята работа. Сега работа на депутатите в Камарата на общините е да проведат един стойностен и дълбок дебат и да гласуват проекто споразумението. Но трябва да се водят от интересите на британските граждани, а не от своите партийни интереси. Тереза Мей се стремеше да извоюва най-добри условия за страната си, което е съвсем нормално и съвсем разбираемо, но от друга страна Европейския съюз не отстъпи от твърдите си позиции. Има ли печеливш от тази ситуация обаче? Ами, той Доналд Туск каза това вчера, че всъщност този тип преговори и тази раздяла всъщност между Европейския съюз и Великобритания няма печеливш. Тоест и двете страни губят. И целите преговори са ориентирани към това загубите да се намалят до степен, в която да станат поносими и за двете страни. И това е бил смисъла на така централната идея на тези преговори и голямата цел на тия преговори е да се намалят вредите от този развод, от разделата между двете страни. Така че по-скоро никой не печели. От друга страна обаче аз не знам дали съм прав, ще ви задам може би леко провокационен въпрос, защото ми се струва, че Европейския съюз се държеше доста по-твърдо, за да не се следе един прецедент. Ако се получи една по-мека позиция, тогава всяка една друга страна, която има търкания с Брюксел, може да пожелая да излезе от Европейския съюз и да се получи ефекта на доминото. Прав ли съм? Така е. Мисля, че имаше и такъв мотив в малко по-твърдата позиция на преговарящата част на Европейския съюз. Все пак Европейския съюз е 27 страни в дадения случай и те преговарят с една страна. Тоест, тук трябва да се отчитат интересите на 27 члена на Европейския съюз. Като това членство, както добре виждаме и разбираме, никак не е равноправно и никак не се възприема като нещо, така да се каже, от само себе си очевидно. Тоест, ние вече говорим за своеобразно няколко Европи в Европейския съюз и то това вече не е само проблем на различни скорости, а наистина и на различни визии за бъдещето на Европа и за начина, по който да се управлява Европа. И следователно очевидно е, че в тези преговори с Великобритания това нещо трябва да се има в предвид, че всеки по-неправилен ход от страна на европейската група, която преговаря с Великобритания, може да се окаже доста, да окаже силен ефект върху различни потенциални процеси, които тлеят и греят и са свързани наистина и с възможности за друга страна да излезе от Европейския съюз, например Италия, да кажем.
Добре, но вчера тези три оставки от кабинета, единият на министъра, който преговаря именно за излизането на Великобритания от Европейския съюз, разклатиха позициите на Тереза Мей, дори се говори, че има мнозинство, което да поиска оставката и да я свали. От тук насетне остава въпроса дали ще има предсрочни избори. Ако се стигне до там, няма ли да се отложи Брекзит, който е предвиден за края на март следващата година? Ами, значи ние първо трябва да отчетеме, че в консервативната партия има две крила, които имат различно отношение към тези преговори и за начина по който Великобритания да излезе от Европейския съюз. Има едно твърдо ядро, нали, което е свързано и с Борис Джонсън и с други хора, включително и с Доминик Раб, министъра, който води преговорите от страна на Европейския съюз, които не са склонни на компромиси, които смятат, че Великобритания трябва да отстои наистина по един много ярък, ясен начин своя национален интерес. И те по-скоро са свързани с именно с тази така стара философия на британската външна политика, нали, още от 19 век, за това, че Британия няма вечни приятели, има вечни интереси. И следователно тази консервативна част в консервативната партия, тя е основно критична към Тереза Мей. От друга страна обаче Тереза Мей е според мен опитен политик. Независимо от критиките, които се отправят от различни места, разбира се от политическите опоненти на Лейбъристската партия, тя мисли, че в момента се справя с този много сложен казус за едно достойно излизане на Великобритания от Европейския съюз, запазвайки все пак основните принципи и ценности на именно на британската политика и на британския национален интерес. Тя не без основание няколко пъти го споменава, че всичко това, което тя прави, го прави не в името дори на своята собствена партия, а го прави в името на британската нация, на националните интереси на Великобритания. И от тази гледна точка тя предварително, според мен, е калкулирала именно тази критика, която ще се отправи към нея и този скептицизъм, че тя сигурно няма да може да се справи да изведе Великобритания от Европейския съюз. Затова аз мисля, че по-скоро тя се справя. И дори тези четири оставки, които видяхме на министри от нейния кабинет, не създадоха някакъв голям дискомфорт на кабинета, както и в самата нея. Да, верно, английският паунд леко се разклати спрямо долара, например. Имаше някакво такова движение. Това е нормално в такива политически сътресения да оказва влияние върху валутите на страните. Но от друга страна, аз мисля, че нейната увереност показва, че все пак тя има някаква печеливша линия, която тя държи да я докара до край. И затова компромиса с границата, което всъщност беше... Границата между Северна Ирландия и Ирландия. Това беше най-щекотливата част от тези преговори. Дали трябва Ирландия, говорим за Република Ирландия, нейната граница с Северна Ирландия да бъде външна граница на Европейския съюз от типа на нашата с Турция, да кажем. Нали? Или това е една мека граница, в която се запазват определени предимства на съседството, каквито са митническия съюз, икономическата политика. Разбира се, там има един много голям въпрос с тази граница, че не става дума само за сухопътна граница, става дума и за морска граница. Той имаше и други виждания, че едва ли не, ако твърдия вариант се предпочете, могат да се ложат заграждения между двете части на северната и останалата част на Ирландия. Това е един остров. Ние да не се, да не влизаме в тази тема за обединението на Ирландия, защото тя е дълга така, и голяма. Тя е голяма тема, но истината е, че в самата Северна Ирландия също има две страни. Едната, която е по-склонна да защити така да наричаме твърдата линия, че хубаво е с Република Ирландия да имаме ясна граница и строга граница, но от друга страна има едно по-голямо мнозинство, което иска все пак да запази някакви преимущества и предимства от бившето членство на цяла Великобритания в Европейския съюз, които имат отношение към нейната територия. Къде остава обаче, извинявайте, че ви прекъснах, къде остава обаче Шотландия, защото говорят повече за Северна Ирландия. В Шотландия проевропейските настроения са много повече. Така е, те го показаха и на референдума, защото на референдума голяма част от шотландците гласуваха за оставане на Великобритания в Европейския съюз. Шотландия, според мен,
ще продължи да развива някаква, да наричем в общия смисъл, сепаратистка линия. Тя ще се, сигурно ще намира все повече и повече аргументи за откъсване на Шотландия от Великобритания в бъдеще. Но на този етап аз не виждам това да се случи, предвид това, че все още не се напълно осъзнава каква ще е ползата на Великобритания, след като вече излезе от Европейския съюз. Една, да го наречем, свободна Великобритания, с разбирането, че тя управлява валутата си, тя управлява бъдещето си, тя си управлява своята глобална политика. Все пак да не забравяме, че Великобритания не е страна, да кажем, от типа на някоя малка държава, членка на Европейския съюз. Това е петата икономика в света. Тя има достатъчно огромен потенциал и ресурс наистина да бъде глобален играч, а не просто един водещ член в Европейския съюз. Аз просто ще ви цитирам едно от предупрежденията на председателя на Британската централна банка Марк Карни. Ако се стигне до краен вариант без споразумение с Европейския съюз, той казва: срив на британската лира, рязко повишаване на цените, покачване на безработицата, сериозен спад на доходите и повишаване цените на недвижимите имоти. Вероятно, в една такава калкулация, когато се взимат определени параметри само, а не всички възможни, е, може би така изглежда една картина, наистина, в това. Но все пак има твърде много фактори, които не се отчитат при един такъв тип чертане на някакъв бъдещ негативен, да го наричеме, нали, имидж на Великобритания в това. Великобритания, все пак да не забравяме, че е страна, която самата тя си управлява един своеобразно свой собствен Европейски съюз, така наречената британска общност. Нали? Това са 50 и няколко държави, които имат един държавен глава, и това е кралицата на Великобритания. И те се намират в много тесни връзки, много интегрирани помежду си, включително икономики. И в този смисъл Великобритания няма да бъде тази страна, която ще стои самотна някакси след излизането. Тя си има наистина огромен пазар, има си огромна нали, възможност да се справи с всички предизвикателства или по-скоро с всички неудобства и недостатъци, които ще следват от нейния Брексит. Аз мисля по-оптимистично за нейното бъдеще, отколкото, да кажем, това, което току-що цитирахте. Другото, което е, че британските граждани, ако не се стигне до споразумение, ще пътуват в Европа вече като хора извън Европейския съюз. Трябва да имат международни паспорти, чиято валидност изтича поне 6 месеца по-късно. Трябва да имат, ако шофират, трябва да имат международна книжка, а не британска, т.е. да е призната от Европейския съюз. И това, което също ние вече го учитаме от няколко месеца, когато отидем в друга държава, вече говорим свободно, докато британците пак ще плащат по-скъпия роуминг. Но тук възниква въпроса, как българските граждани, които живеят на острова, дали ще бъдат принудени по някакъв начин да вземат британско гражданство или ще се възползват от това, че са европейци? Ами, аз мисля, че това е техен избор и едва ли може ние да решиме начина, по който те ще решат какво да правят след Брексита, след фактическия Брексит. Така че аз мисля, че може би голяма част от тях ще предпочитат да останат за тях. Аз имам доста приятели в Великобритания, които работят на различни места, част от тях доста добри места. И те категорично твърдят, че за тях Великобритания е мястото на тяхната кариера, на техния живот. Дори част от тях се ожениха там, направиха семейства, имат си вече имоти. И следователно този тип хора едва ли биха взели някакво решение друго, освен това да се възползват от това да станат британски граждани. Благодаря ви. Ще продължим нашия разговор след малко по втората тема, която анонсирах в началото на предаването. Постепенното оттегляне на Ангела Меркел от политическата сцена. Какво следва след това? Дали лидерството ще поеме друг политик в Европа и предстоящите избори за Европейски парламент през май 2019 година? Как ще повлияят те за развитието на нашия континент в близко време? Това ще коментираме след новините.